И се бука. Здравейте хора, аз съм Аграбги и това е пети епизод на сериал за Badland. И също така си купих нов микрофон, както виждате, може би се чувам доста по-различно. Това го направих специално заради вас. Не заради мене, защото според вас, защо на мене ще ви трябва микрофон? В смисъл, помислете малко. За хората, които само казвам, че може би са си помислили, че всъщност в момента, в който кажа това съм го направил за вас, нали, не съм го направил за тях или за вас, както искате го приемете. Но малко е късно и ако говоря нещо безсмислено, се извинявам, съм малко тъп по принцип. Тъй, че, да, вече разбрахте. И по принцип, често казано, има някакви пращенета, но това е заради саундкарта, понеже всъщност го тествах как действа и без саундкарта и когато пробвам да слушам не саунда, понеже има опция, ако не знаете в Windows, да се слуша това, което говориш. И го тествах. И проблема беше от самата саундкарта. Чекай, там е нещо много назоваме. Жестока назоваме, биче. Назубняк. Хака Рузе. Хако Рузе, бе. Назубняк. Фрихит. Да, то с фрихит. Да, то с... Да. О. Easy game. Така. Окей. Та... По принцип, мисля вече, понеже ако сте видяли поста, всъщност този клип го снимам тогава, когато сте видяли със сигурност, може би, поста, в който казвам, че няма как да снимам, поради причината, че нещо не ще се рендърва. Да, това е така. Не ще да се рендърват самите, как да го кажа, не искат да се рендърват клиповете, поради причината, че Mirrorless Action ги изразва по някакъв странен начин, къръптва. Ще някой да знае какво е къръпт, проверете в интернет, моля. И общо взето това е проблема, който в момента идва тук. И че клиповете се кърпват и това за мен е доста огромен проблем, често казано. Имам всичко тук. Ама чай да взема честплейта, ако не искам да го пипа. Така. Перфектно, имаме нови неща. И да, сега вече... What? Какво е? Drop area. Ясно. Да. Та... Търсим крафтинг тейбъл на спаун, предполагам. Но... Това е всичко, което искам да кажа, че вече снимам с OBS и... Се забравям какво ще е. Аз съм много тъп човек, по принцип. Чайте се сета мъничко. Значи... С OBS снимам и... Качеството може да е малко по-малко. О май гад, какво направих? Качеството може да е по-мъничко. По-слабо. Да бе, както и да е късно, не мога да се сета. Да. И... Чайте сега малко. Да се оправя с думите. Добре, този клип ще бъде доста странен. То всеки клип е странен, така че... Интересно. Но да, снимам с OBS, качеството ще бъде по-малко. На 720p60 fps вече. Защото компютъра ми е слаб. И имаме Deathmatch. Също така мисля вече игрите ги правя, ако случайно спечеля само една игра, която печеля. Добре, сега трябва да си направим така, че да си имаме готовност за... Туз бе, фак.
Както и да е. Да, стихте са. Айрон меча. О май гад, не е нещо отгаднало. Мозък работи, молят. Плис, работи. Добре. Ушит. Тия тим ли са? То всеки има Айрон меч. Good work, my friends. С някой да... Така, тия докато се бият там. Така. Ох. Толкова обрах сега това, бе, човек. Добре. Сега трябва да го изиграем по много странен начин, защото единия бяга и не се бият. И стоят една страна. То се опита да му оцели мене. Значи тия двамата искат да се бият с мене. Добре, ако то първо го убие, ще имам ябълка за този пичага. Охно те се бият. Добре. Аре, бе. Аре, бе. Това водица. Така. То не се скри. Гадно копеле. Аре, просто умри, бе. Ай сега да намерим тоя. Къде е топче? Къде си е? Уа, то се скри някъде. Бък, help me. Уа. Бък, help me. Къде бе, печага? Аха. Избука. Ще го измъчим. Момчето. Ръп. GG. И да, това ще, надявам се, клипа ви. Shit сервер. Сервер не е shit, ти да не си ходил извън бодра. Но да, това ще е за клипа. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако така, дайте лайк и си знаете всичко друго от аутрото. Така че се надявам, дали ви пука това, че всъщност клипове са малко по-качествени. В смисъл от към качество на картината. Говоря. И да, обзето вече просто ще са на 720p на 60 fps, а не на 1080 на 60 fps. Което всъщност ме навежда на мисълта, че ще се опитам следващия клип на знам какво, на каквото снимам, на каквото реша да снимам, да го направя на 1080p, за да видя обзето някакви тестове и така нататък, да видя как ще работи, защото OBS е супер хубавата права по принцип, просто за моя компютър не е. Определено не е. Но да, това ще е вече официално чао от мене до следващия клип. Goodbye, my friends. Goodbye for all. Sexy voice activated. Bye. Здравейте хора, аз съм AngryBG и ако ви е харесал този клип, натиснете лайк бутона. Ако искате да се абонирате за мен, натиснете subscribe бутона. Също така не забравяйте да погледнете рандом видеото и предишното видео. Това беше от мене, надявам се клипа да ви е харесал и до следващия клип. Чао!